Снимам, бе. Камерата сте включена. А ти червената лампа трябва да са бахтийки. Чакай. Стора пръста. Ето, вече никой не вижда. Виж, бе. Че аз направим, че нещо правим тук това. Гледай. Так! Подай виното, бе. Снимам, Дейво. А? Виждат се, бе. Са единия го виждам, другия не. Ние тук. А? Отляво ми. Отляво. Ява с мен. А? Дай малко кутията, дай кутията. За кутията с рибата, бе. Това? Да. Ето го ще просто да го разглеждам. Да. Ма ява клекни, кукни тук до мене. А? Доставка за Nokia. Ява да виж, тук искаш да 3D ги гледаш. Виждат съм, ява да вижда. А? Да. Банго Асани тигъра. Едно гледат. Ама вижда червената лампа. Живи здраве. Кои се фанаха за ръце? Сега се качат двамата. Ромео и Жулиета. Ромео и Жулиета. Чай да се измия. Кой викам топла водата? Топла, бе! Фърляй, бе! Аз лятото се къпа! Не мога плува! Не мога плувам аз, бе! Браво, е! Ау! Дай ти му ми дава, той фана кръста! Подключим ми. Чай, оня закъса там. Ко скочи в огъня направо. Да спирам ли? Чай. За кой човек? Ще ме скефи да един се влив в голяма линия, ме. Оня там. Те са бахти. Те ако не са на сидър. Чай да доближим малко. Емко, май не скъпаха са момчетата. Фърли са в огъня, бе. Метни го в огъня, бе. Ай ми так, стига толкова. Спирам. Спирам. Ще направя йога. Спирам и те. Ай, спирай. Ай. Това беше от нас, другия път пак.